И преминаваме директно към това, което цял ден очакват всички най-много. Връчването на наградата QA на годината. От общо 9 предложения тази година номинирахме трима ваши колеги. Това са Антон Ангелов, QA, аплодисменти. Преди малко го видяхме на Lighting Talks. QA, програмист, блогър, лектор на конференции, треньор в уркшопи и с над 150 статии за автоматизирано тестване, като всичките му примери с отворен код. Антон е номиниран за втори път. Антон, заповядай на сцената. Аплодисменти за Антон. Аплодисменти за Антон. Твоя код е много отворен, бе. Вторият ни номиниран е Галя Кьосева от Империя Онлайн. Работила е върху веб страници, мобилни приложения, интеграция с Steam и Facebook, iOS и Android. Наградена е за служител на месеца и с нейна помощ продуктът Kingdoms Online стъпва на арабския пазар, покривайки над 800 тестови сценария. Не искам да си представям какво е да тестваш приложение на арабски. Галя помага и за тестването на десетки други игри. Обучавала е редица колеги и е инициатор на редица вътрешно фирмени кампании. Галя, заповядай на сцената. Силни аплодисменти за Галя. Аплодисменти. Ето я. Може би. Или... Чак. И третият ни номиниран е Кети Михайлова от Апнетикс. Ако не вярвате, че е човек без опит в сферата на... може да постигне изключително високи резултати, ето ви истинското доказателство. Кети води тестването на по-големите... тестването по големи комплексни проекти за разработка на цялостни софтуерни решения в различни индустрии. Онлайн ролева игра на 27 езика, приложение за дигитални каталози, уеб платформа за водеща верига за електронна търговия, чат платформа и други. Кети, заповядай на сцената! Аплодисменти, аплодисменти. За Кети! Аз идвам да стисна ръцете в това време. Успех! То всичко вече е решено, но ние не знаем отговора. Всеки от вас имаше възможността да гласува за един от тримата ни номинирани и да определи на кого да бъде връчена наградата. И тримата ни номинирани получават грамоти. Грамоти. Ще ги получат, може би, по-късно. Добре, победителят се определя на 50% чрез гласуване от публиката, т.е. вас, където резултатите бяха изключително оспорвани. 361 гласа и 11% разлика между първия и втория в класирането. Останалите 50% се дават от 12-членното ни жури, съставено от специалисти в различни софтуерни компании, всеки с над 10 години опит в сферата, които наклониха везната в тотално различна посока. Какво се получи в крайна сметка обаче? Нека видим! Ето това е един неразпечатан плик. А запечатан ли е? Който аз отварям с голи ръце. А, излязоха някакви неща оттам, дано да не съм скъсвал важното. И така, QA на годината, 2018 година е... Антон Ангелов! Аплодисменти! Тук в сценария пише конфети, имаме те. В сценария пише конфети. Антоне, искаш ли да кажеш две думи? Еми, спрямо предната лекция, това, което исках да ви кажа, е, че според мен всеки трябва да си намери нещо, което да го вълнува на работа, било то страничен проект или не. Така че просто намерете вашето нещо и бъдете щастливи с това, което правите. Мерси. Благодарим на Антон и също и на Кети. Благодарим, Кети. Успех до година, дано да бъдете пак номинирани и да спечелите. Антон, това му е втората номинация, така че... И така продължаваме към... След това ще си сложа тичети, аз ще си сложа микрофон, защото това е важно. Следва тегляне на наградите от игрите на нашите спонсори и партньори. Аплодисменти, защото аплодисменти. Сега следват награди. Награди. И така. Най-напред каним нашите партньори от Milestone Systems, които ще предоставят Action камера. Всички вие играхте за игрите им. Заповядайте. Хоп, някой има нетърпеливи.
Milestone, Systems, Action Camera. Добре, продължаваме директно с втората награда, която е предоставена от KPMG. Ваучер за покупка от една от най-големите вериги за техника в България. На стойност 200 лева. Не веригата, ваучера е на стойност за 200 лева. Точно така. Очакваме нашите партньори, нашите златни спонсори от KPMG. Така, наградите са много и идват трудно. Не могат да минат през вратата. Ето, заповядайте. Добре, вие за какво сте готови направо това да теглим? Майлстоун отново, KPMG. KPMG. Сладкият ти спонсор, KPMG IT Services. Нали? Здравейте на всички. Много ни беше приятно да се срещнем днес с всички вас, които по една или друга причина се отбихте. Било то, за да разберете каква е разликата между KPMG Audit и KPMG ITS. Много се радваме, че си поговорихме за това. Надявам се да ви било интересно всяка една част днес. И сега е време за съответно най-приятната. Нека да помогне това прекрасно момче. О, не искам да съм аз. Сашка Димитрова. Сашка Димитрова! Аплодисменти! Ето я, Сашка! Браво, че сте. Заповядай! Кажете какво печели, аз го казах два пъти, ама пак да похвалим този изключителен продукт. Печели ваучер на стойност 200 лева за една от най-големите техновериги за електроника и дигитални джаджи в страната. Аплодисменти! Поздравления! Честито и да си избереш нещо хубаво. Най-вероятно. Това искате ли си го за спомен? Да. Добре, микрофона. И така, следващата награда е от... Кой е готов? Milestone Systems, отново наш златен спонсор. Аплодисменти за Milestone! Здравей. Здравейте, прекрасна госпожице! Как се казвате вие? Вики! Много ми е приятно. Виктория значи победа, нали така? И ти ще извадиш сега победителят, който ще спечели... Знаеш ли какво? Екшън камера! Нали? Да. Добре. Потвърди. И така, как ще... Здравейте, много се радвам всички. Надявам се всеки днес нещо да е научил от тази конференция. Предполагам, че сте изкарали добре, значи беше супер. Сега аз имам... Е, така, служи тук. Моля, сега си им по-добра асистент. Не, аз само поддържам. Едно лище. Тя не може да чете още така, че бъдете сигурни, че не е нагласено. Номерът е 413. Показвам го на камерата. 413. Ето. Първи път. Номер 413. Ето го. 413, да проверим. Точно така. Право показваме на камерата. Страхотно се справи. Честито. Как се казвате? Невен Динев. Аплодисменти за Невен Динев. Той току-що спечели екшен камера. И продължаваме напред с наградите. Една обява правя. Прокси Ад теглят своята награда във Фейсбук. Директно в понеделник. Така че те няма да сега да се явят на сцената, а следващата награда се тегли от Прогрес. Прогрес те... Прогрес, да нагласиме. Те подаряват Kindle Reader. Kindle Reader. Това са нашите спонсори на After Party-то. Заповядайте. Прогрес. Напрежението се качва. Кой ще спечели Kindle-а? Така, имаме 23-ма познали участника, които са играли в играта и сега ще изтеглим един с рандъм генератор, за да няма негласени неща. Аз съм Петър, приятно ми е. Така,
Само се тъпне нещата. Някакъв сложен генератор. Така. Аз като прочетох, един от гостите не пие нищо, другите пият по две и помислих, че е наградата това. Просто аз нямам право да участвам в игрите, иначе бих участвал с удоволствие. Наградата на автор-партито. Един пие, двама гледат. Така. Както казах, имаме 23-ма познали. Моля някой от двойщите да натисне бутона. Браво. 12. Номер 12. Аплодисменти. Ами, това е Снежанка Смилкова. Аплодисменти за Снежанка Смилкова. И за прогрес. Снежанка тук ли? Тук ли е Снежанка? Ако няма, ще теглим пак. Ако я няма, ще теглим нов. Снежанка първи път. Снежанка Смилкова. Снежанка втори път. Тук ли е Снежанка? Снежанка трети път. Ще теглим пак. Ще теглим отново сега другия водещ. Другия водещ може да има повече късмет за него. Не, може би трябва да гънсам. Да, да. Бързо схващаш, браво. Да, добре, научих няколко трика днес. Тисни. Хоп! 8. 8. И това е... 8. И това е... 8. Това е... Виктория Аладжем. Тук е Виктория. Аплодисменти за Виктория Аладжем. В предната игра Виктория тегли, сега Виктория печели. Днеска на Викторията върви. Не, не, малката Виктория тегли преди малко. Нищо на гласена няма. Заповядай. Здраве си го ползваш. Може да покажеш, че... Да. То не знам, ли ще се види. Kindle. Аплодисменти за Kindle, за прогрес и за Виктория. Благодаря. Благодарим. Следващата награда е от... Следващата ни награда е от Luxoft, нашият сребърен спонсор, които дават сега ще дойдат и ще дадат цели 5 награди. О, помагай бе, кавалер. Да, благодаря, благодаря. Така. Така. 5 антистрес бутони Enter. Както казахме, дори Тор да обясним. Звук за джуркане. Джур, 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 джур. Цялата зала може така... джур, джур. Матилда Николова. Матилда Николова! Аплодисменти за Матилда! Ето да покажем на камерата. Джур, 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 джур. Първо да дадем и да ги съберем петимата направо да им ги дадем наведнъж. Не, добре. Един по един. Здравей, Матилда, как си? Ами вече съм добре. А, до сега нищо не ти хареса, ти беше за това само тук, нали, за наградата. Да. Ето имаш един антистрес бутон, който да блъскаш. Да, сигурно си вече лек стрес, че взе награда. Джур, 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 джур. Ето на камерата. Лена Зафирова. Лена Зафирова. Аплодисменти! Аплодисменти за Лена. Ето го е там. Лявата част на залата, т.е. моя лявата. Значи мога да ви кажа и телефонните им номера 0899. Аплодисменти за Лена! Аплодисменти за Лена! И третият печеливши е джур, джур, не, това не е името, не. Джур, джур, джур. Мирослава Пашова. Мирослава Пашова! Телефонен номер 0445. Здравейте!
Аплодисменти за Мирослава. И остават още две награди. Джур, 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 джур. Поля. Мисляшка. Мисляшка. Ето е, може би това е тя. Поля, ето, заповядай. Аплодисменти за Поля. И следващият ни печеливш. Поля, заповядай. Значи това е една много женска награда. Жените имат повече нужда от стрес. Мотори. И последно. Джур, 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 джур. Свилена Ханджиева. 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 Аплодисменти за Свилена. Отново жена, отново аплодисменти. Колко странно. И така. Ето, да, за спомен. Да. Аплодисменти. Да. С това пете стрес тест бутона, стрес стрес тест, тест. Не знам, аз съм стресирах вече. Стрес бутони бяха раздадени. Аплодисменти още веднъж за нашия сребърен спонсор Luxoft. Luxoft. А следващият ни сребърен спонсор, който ще връчи своите награди, това са Honeywell. Те раздават. Сега, много ми е интересно, какво ли ще подарат? Някой може ли да отгадне какво е това? Това са три размера куфари. Да, да. Здравейте на всички, преди да изтеглим печелищите, ще ви помоля в чантичките, които са ми раздали организаторите на влизане в залата, имате едни ето такива кръгчета със самолетче и номер. За да стане по-бързо тегленето, мога ли да ви помоля да ги извадите от чантичките или ако сте ги взели съответно от нашия щанд? Ало, моето е в чантичката. И аз имам такова кръгче. Бягай, вземи моето. Някой да ми донесе кръгчето. Аз нарочно не участвам в игри, да не си помисли някой, че има нещо нагласено, но ето сега имам кръгче. Нищо, сега ще разберем дали... Сега ще разберем, да. Извадихте ли кръгчетата си? И имате 5, 4, 3. Да кажа ли направо моето кръгче, кое е? Не. Но... Good. Започваме с малкия куфар. Започваме с най-малкия куфар. Ще те помоля да ми асистираш и просто да натиснеш екрана. Натискам екрана, на който има въпросителна. А, и Generate. И Generate. 549. 549. 5, 4, 9. 5, 4, 9. Ако няма, ще изтеглим следващ номер, ако не е тук човекът. Добре, следващ номер. Цялата зала знае. Искаш ли ти да натиснеш сега? Да, е. При мен винаги работи. Разбъркай ръката, джур. 2, 1. 3, 213. Добре, я кажете направо, кои са тук, да ги теглите. 213 и втори път. 213. Добре. Колега, ти си. Сега представяш ли си на 328 да се паде? Отново разбъркваме. Generate. 619. Ето. Ето го виждам. Ето го. 619. Аплодисменти. Колега, мисля, че първите два номера бяха нашите. За чантичките. Господин 619, вие печелите този прекрасен куфар. Как се казвате? Петър Георгиев. Аплодисменти за Петър Георгиев! Пожелаваме ви много хубави полети и пътувания из целия свят. Хубави спомени да създавате в този куфар. Както разбрахме, повечето мечтаят да пътуват до морето и Исландия. И така, следващият номер е... Аз ли съм наред? Не. А ти си. 204! 204! Няма ли го? 204! 204! Втори път! 204!
Добре. Приемаме от тук насетне, че вие сте си погледнали номерата и знаете кои са тука. Да. И чакаме по-малко време. Следващия номер, сега аз разбъркам. Много ясно. 1, 9, 9. 199 първи път. Няма ли? 199 втори път. 199 трети път. До 199, така ще бъде. 199. Добре. Няма го. Следващия номер. 100. До тук имаме ли някой? 60. Имаме ли до тук някой? Да теглим се. И 6. 166. 166. Давай тегли следващия. Да. Някой да донесе бира, това ще продължи известно време. 118. Ето. Yeah! Аплодисменти за 118. Колега, мисля, че днес на моята ръка върви доста по-добре. Как се казвате? Киро. Аплодисменти за... Само Киро? Аплодисменти за Киро. Нека да видим все Киро, пак. Киро, честито и също добре. Така пожелаваме ти да пътуваш на по много хубави дестинации и поводи. Самолет 118. Знам за автобус 118. И сега остана най-големия куфар. Всички до сега сте се надявали да не ви изтеглят, за да ви изтеглим сега. 355. 355? Няма. Ти теглиш. Колега, естествено, че аз ще тегля. Моята ръка днеска просто е... 320! Това не мина ли вече? Ето го! Ето го! 499! Заповядайте, как се казвате? Де фамилии? Аплодисменти за Дени! Както самата каза, за най-малкият човек, най-големият куфар. Благодарим и на Ханиуел. Благодарим ви, че ни подкрепяте за поредна година. И благодарим и за наградите. Сега продължаваме с наградите от нашите бронзови спонсори, нали? Зе Бургер! Аплодисменти! Аплодисменти! Те подаряват... Камене, ти ли си това? Те подаряват 3 броя смарт гривни! Камен Янков! Искаш ли микрофон? Аз имам този, ако ти трябва. Това или да държа... Да. Добре, ето. Асистирам. Ако искаш да държа гривните, няма да избягам. Не. Нямам ти доверие, съжалявам. Няма му доверие. Така, нали? Няма скрито покрито. И този ли го даваш? Махаме аналоговата гривна, за да се борим за смарт. Ми, по-хубав. Така, не, заключено, не се отваря. Миналата година имаше магиосници, май се спомня. Да. Точно така. Ама аз не съм от тях. Само да кажа, трябва да има верен отговор. Има ли верен отговор? Красимир Мирославов Спасов. Това верен отговор ли? Така, човек все пак е познал. Той изчака да чуе дали е познал отговора и тогава си призна, че е тук. Аплодисменти за Краси! Така има поне един верен отговор. Нашия основен програмен език е Java. Значи, ето. А какво, ако не беше дал верен отговор, щеш да кажеш, че няма, нали? Красимир Спасов. Не. Честито! Аплодисменти! Сега всички, които не са казали джа... Така, B2B, MFT, API, IoT, някой е погледнал сега. Сашка Димитрова. Сашка Димитрова, аплодисменти! Някои се раждат късмет, други с два пъти. Не, не, аз гледам отблизо, няма никаква измама, наистина. Аплодисменти за Сашка!
Тази отговорите бяха повече от необходимото. И то верни. Така не стеглихте, има една награда. Така. Получава половин гривна. Така. За съжаление, няма верен отговор. Така че, за да не се сърди човека и да компрометираме, се посва, няма да го, да го споменава. Да не се излагаме пред чужденците. За да е честно, ще спомена API, CID, SAP, IoT. Единственото вярно е IoT. Тук. Нали? Тоест, три грешни, едно вярно. Да, да, да. Четвърт часовник получава, значи. Не знам верния отговор, да знаеш. Кимай. Не, ти го каза вече, ма не мога го запомня аз. И така... Отпред ред тази дама постоянно пита дали имаме верен отговор. Дано е човека тук. Защото е верен отговор. Да. Виктория Тодорова. Отново Виктория Тодорова. Виктория Тодорова. Вашите силни аплодисменти. Наистина е така, да, да, Виктория. Ето да го покажем и на камерата. Аплодисменти за Виктория! Аз това ще си го взем. Да, да. Искаш ли и на Виктория картичката? Задължително. Добре, благодарим на Зе Бургер още веднъж. Аплодисменти за тях! Нашия бронзов спонсор. И така, следващите... По списък ли са от тук на сетне? Добре. Следващият ти бронзов спонсор, Немечек, ще изтеглят отново три броя, броя раници. Ще ги тегли не кой да е, а нашият приятел Нетко. Нетко, да. Ах, чудесно. Аз обещавам да говоря глупсеска. Аз добър. Бадер, бадер? Бадер, бадер? Бадер, бадер, тук ли е? А ако е просто нещо близко до това, защото не е много добре написано? Да. Някой нещо близко до бадер, бадер? Петърсън. Петърсън. Окей. Добре. Теглим нов. Дюран, дюран. Баден, баден. Радина Караджова. Тръгна си преди малко. Звънете и да се върне веднага до 2 минути, иначе... 2 минути? Имате ли доказателство? Нека да видим нейния Фейсбук. Да видим Фейсбука. Да видим Фейсбука. Не знам, вие си решавате спонсорите. Има ли рождена дата? Да проверим наистина. Ако има кой да го даде... Добре, елате да даде. Ами елате, какво стоите тогава? Или... Така ли? Дали така? Ами, честит рожден ден на Радина. Радина беше, нали? Не Раджина. Радина Караджова. Ето. Радина, заправя. Благодаря. И честит рожден ден. Това беше изключение за рожденицата. Кога? То става просто днес. Радина да се тагне на конфет. Деница Георгиева. Деница Георгиева. Е, тръгне си току-що. Има рожден ден. Има рожден ден. Докъде е Деница Георгиева? Елате малко насам в центъра. Добре, следващия. Следващия. Да. Напрежението е огромно. Лидия Александрова. Лидия Александрова. Ама Лилия... Може да е Лилия сега, да е някакъв... Лилия! Добре, окей. Аплодисменти за Лилия! Аплодисменти! Може да разчетеш дали това е твоят почерк. Аз съм. Добре. Е, ако беше казала, че не си ти, щяхме да ти го дадем заради... Ако беше казала, че не е тя, щях да дам раницата и така. И последния печеливш на раница...
Генади Чиков. И той ли е? Ето го! Ето го! Може да се чувстваш, че все едно имаш рожден ден, печелиш раница. Аплодисменти за Генади! Или чистиш жена, защото не жените печелят предимство. Така. Благодарим на Немечек още веднъж. Аплодисменти за тях! Благодарим. И така, следващата награда я печели Тони Карабашев направо. Да. Защото е домашен сет, т.е. сет за приготвяне на домашна бира. Така че въобще няма да теглим това да печели. Не, шегуваме се, разбира се. Тази награда е осигурена от нашите бронзови спонсори Experian. Силни аплодисменти. Внимателно с нея. Внимателно. Добре. Добре. Аз отново ще тегля и пак няма да го има тук човек. И после Тони ще тегли, той ще бъде тук и ще има рожден ден или ще е жена. Със сигурност номерът, който ще изтегля, е моят номер. Номерът, който печели, показвам го и на камерата, е хаштаг 096. Добре, обръщаме го наобратно. 960. Се е нещо. Не? Кой имаме? Това си е късмет. Кой номер имаме? 096 или... 096. Заповядайте! Вие пиете ли бира? Добре. Надявам се да се срещнем скоро да пием бира. Лято е. Според мен трябва да се пробва още сега, не знам. Да. Да ти помогна ли? Да ти помогна ли? А, сигурна ли си? Добре. Добре, ще изпратите до колата. Благодарим отново на Experian, нашите бронзови спонсори, за този прекрасен сет за приготвяне на домашна бира. И последната награда... нали сега ще се тегли и тя? Да. Тя се тегли, наградата следващата е от хотел Дипломат Плаза Луковит. Това е спа уикенд в супер луксозна стая по избор. Дайтона, Тоскана, Божиите очи, Калиномания. Мария Пенова? Мария Пенова? Има и телефонен номер. Кажете си последните две цифри от телефонния номер. Не. Добре, тръгнала си е колежката. Добре, теглим следващ или ще се обадите на номера? Теглим следващ. Поля Мисляшка. Поля Мисляшка отново. Аплодисменти. Аплодисменти. Вие... Нека да проверим все пак дали... Не, не, наистина има го и телефонния номер. Кажете си последните две цифри. Може и целият номер. Ето, за да докажем. Поля Мисляшка, да? Да. То си го пише. И така, вие печелите спа уикенд в супер луксозна стая. Спа уикенд е за двама, нали така? Да. Вие определено имате рожден ден днес. Аплодисменти за Поля! Е, с това тегли наградите от спонсорите приключиха, но вие всички спечелихте това, че бяхте днес тук. И така дойде време за благодарностите. Да благодарим за музика, моля. Музика, моля. Дойде време за благодарностите, ще ги кажем набързо. Най-напред благодарим на лекторите. Аплодисменти за тях. Благодарим на Весислава Тодорова, която цял ден днес ви приканваше да вземете местата си с чудесното си изпълнение на това парче.
Благодарим на организаторите и партньорите. Благодарим на доброволците, хората в сините тениски, които дадоха всичко от себе си, за да се чувствате добре. Благодарим на сътворими, които ни забавляваха. Благодарим на нас, водещите. Благодарим на златните ни спонсори Milestone, Isobar Covers и KPMG ITS. На сребърните ни спонсори Luxoft, Honeywell, Actrade, SiteGround и Software Group България. Аплодисменти! И на бронзовите ни спонсори DSD Services, Nemetschek България, Axway, Zeeburger, Experian и Endava. И на спонсорите ни, на нашия обяд, Пръстият и на автор-партито Прогрес, аплодисменти. Но най-вече благодарим на вас, всички вас, които останахте до този момент. Не забравяйте вашият баче, вашия пропуск за автор-партито, което е в City Stage, метростанция НДК, 20 часа. Т.е. след малко. След малко. И очакваме ви на QA Challenge Accepted. 5-0 до година!